Ангел взе книжка. Да, шофьорска книжка. То не бяха курсове, то не бяха изпити и на теория, дали знае правилата и на практика, дали може да кара. Освен това мини и през оказване на първа помощ. Ето я книжката и ще се празнува тази книжка още до вечера. Всъщност да, това е повод за празник. И в тази връзка не благодаря без такива. Никакви коли след това. Само по едно малко, пък после само по едно кръгче. Ами аз то живея тука наблизо, то само затъгала. Може да ме метнете, ала бала. Не, дума не става. По-важно от живота, здраве му кажи. Затова аз имам едно ей такова абсолютно ненарушимо правило. Бетоново, просто желязно, както искаш го казвай. Не пий, когато ще караш. Never. Ама съвсем никога. Ако се чудиш, какво пък толкова лошо има да се качиш в колата на приятел, който е пил само една бира, веднага ти обяснявам. Какъвто и алкохол да вземеш, нарушава и реакциите, и концентрацията на шофьора. Създава се някаква опасна ситуация на пътя. Забрави да реагираш достатъчно бързо. Може би от тук, не, може би от там ще е по-добре. Замина ти адекватната преценка за вземане на решения и усещането за разстояние до колата, пред теб, до човека, който пресича пешеходната, до стълба или дървото на тротуара, ако щеш. Не става. Вижда ти се или малко по-близо, или малко по-далеч. Въобще алкохол и каране не ги използваш в едно изречение, освен ако няма забранено е. Пък и след няколко глътки алкохол изведнъж ти идва куража. То аз мога да ги спревара тия бе, аз съм просто цар на пътя, дай малко газ, тясна уличка, ще се размине, няма страшно. Шофьорът не започва да кара по-добре, когато е пил. Давам ти гаранция за това. Но виж, да му се приспи зад вулана или да не може хем да следи светофара, хем да се концентрира върху управлението на колата, ей това има голям шанс да стане. И още нещо да ти кажа. При пътен инцидент, в който се установи, че шофьорът е пил алкохол, не важи за страховката му. Тоест, ако очакваш някой нещо да те обещети, ще има да си чакаш 100 години. Ако ти трябва едно малко по-така медицинско обяснение за това как ни влияе алкохолът, давам ти го веднага. Алкохолът въздейства на централната нервна система. Все едно си взел някакво силно успокоително. Засяга всички органи и системи в тялото. В това число, разбира се, и мозъка. От тук ти идва забавянето в рефлексите и трудната концентрация.